Остава хора от YouTube. Днес ще играем Майнкрафт и ще се опуснем в някакъв свят. Или може да открием Ендър светът. Да, всъщност ще открием Ендър светът. Сега ще ви покажа как. И малко ми е бъгнат просто телефона. Знаете ми името, аз съм Селен. И пишете главни букви. Финал. Ето така. Финал. После това трябва да ви е на средното. Това трябва да ви е и креатив. Пускате се на плай и да. И сега трябва да изчакаме да ми зареди. Добре, сега ще го пусна върху някаква къща и трябва да имате, ако имате това, значи сте на правилното село. И ето на това ъгълче е тук. Ето тук. Като започнете да копаете, ще стигнете до... Опа. Ето, и ви пусна право в портала. Ендър дракона. Сега да ги направим. Добре. Това е странно хора. What? Що така? Получи ми се един път вече. Да го трошим. Така. Добре, хора, това не знам що е така, но нещо може да се бъгна. Добре, пак ще започнем така. Това криво ли е? Що така? What? И що е тук? Е така, тук е... Оправи се! Така, да. Така, така. Пак! Ми е така. Ей! Това е сега така. Ота страна. Така, така. И, добре, пак не стана да нещо... Добре. Хора, ще спра на пауза и ще се пусна в друг сервер, защото той е нещо май фалшив някакъв. Да, ако сте на животи, можете да си откриете айран и пещерички. Ето тук някакъв айран има. И така всъщност в това тук има много яки неща. В работилницата има много яки неща. Гледайте, диаманти, кирка, каска. Много яко. Това съвсем ми харесва много даже и понякога игра на Survival, защото има много яки неща. Добре, спирам напад. Хора, ето ме пак и да. Ще се продължим. Сега ако не стане, не знам какво така, много странно. Ще ви покажа другия си сървър, който открих Ендър портала. Може би ми е нещо бъгнато или лагнато. Получавате, но най-лесно пуснах един клип, който ще го видите. Се убива с динамит Ендър дракона. Не, това е. Всяко не стане, не знам какво така хора.
Ще се пусна просто с другия сървър. Марадно. И последно. Ето. Значи ми е бил бъдно. Добре, сега ще кажа Ендър. Това место го мразя. Ама има по-гадни някакво в земята, пуска и... Ето го е. Аз съм го снимал вече Ендър дракона. Няколко. Те се трошат, защото ще го удрате много пъти, после кръвта ще му се оправя пак и от тези неща си го правя. Ако сте гледали един клип, който да понесете ни го гледате, ако изкабихме кръв. И още едно. И сега най-лесно убиете. Да, иде. Найс! Гледайте моята тача. Колко кръв ми скабих и я лесно забавя на една. Аз пак това не измъкна ми се. Къде е? Къде е тук? Напали? Това ще го снимам. Изобщо снима ли? Що не стана? Май не стана. Това не е честно. Така красота. И мога да ви покажа дори как се въживява. Много лесно. Сега ще ви трябва и това. Но можете да ви го няма, защото може да имате друга версия просто. Слагате това тук. Това тук. Ой! Потуш. Нищо. И сега. Сега чакаме. Може да стане. Това ма кефи най-много. Гледайте как пресветва навсякъде изведнъж. Я да сложим на това. Това не става. Добре, още малко натам. Добре. Добре, уе! И да, това ще е нашия епизод. Ще убивам динозавъра.